Телевизия Планета представя Pioneer Summer Hits 2012. 16 хита с един SMS. Изпрати SMS Summer на номер 1973, за да получиш 16 горещи рингтона. Вземи хитовете на Бони, Анелия, Борис Дали, Цветелина Янева, Димана, Джена, Анелия и Илиян, Гергана, Илиян, Кали, Магда, Малина, Милко Каледжи и Остата, Мария, Сияна, Нелина. Вземи 16 рингтона само срещу един SMS. Изпрати SMS с текст SUMMER на номер 1973.